И здравейте всички, които ме гледате, аз съм NinjaTrap BG. Днес, както ви обещах в миналият клип, мисля, че беше, ще снимам на FIFA 9 демо версията, защото FIFA 9 истинската не мога да изтегла и FIFA 12 не иска да ми отвори играта. И така сега ще играем Челси срещу Реал Мадрид. Искам само че аз да съм Реал Мадрид, защото те са по-силен отбор. Така. Къде отидоха те? Ето ги. Така. Ще си играя един матч, след това може да снимам Villager Defense епизод 2 на Minecraft в soulplex.net. Така и сега започваме. Ето, както виждате, ето ме. Не е много хубаво качеството. Тук нещо като финтове мога да правя, но не са хубави. И не мога да ги владея още. Ето, вече ми взима топката. Така. Така. Сега чакаме да вземе топката. Ето я. И пак я изгубихме. Опа. Не. Опа, избих я. Аре бе. Тъпанар. Значи не е много хубаво качеството. О, това беше добър шут. Ето го Лампард. Аре бе. Ето вижте шута. Какво се удари. Така. Гути. Надярем. Раул. Тичам към покрилото тичам и не стана този номер, който исках да направя. Така, ето. Тичам. Центрирам и ония се оглежда. Спънила е. Тук ще шутираме. И това беше прекрасен гол! Ето, че може и аз да вкарам. Вижте какъв прекрасен гол беше това на Робен. Ето вижте. Ето тук как взех топката и шутирах с левият крак и това беше прекрасен гол в десният долен ъгъл. Така. Сега продължаваме да видим дали ще може да не ми вкарат и на мен. Спъни го бе. Добре, че беше в ръцете на моят вратар. Ако може малко по-силничко да фърляш, ще е добре. И малко по-точничко, но това няма да е добре. За малко. Така. Ето, както виждате, ето шутът на Лампард, който беше право в ръцете на моят вратар. Така. Сега продължаваме да тичаме. То как е взе? Така. Ей, орангутан такъв. Айде, пъсни бе. Гути! Шутирам с Гути! Това беше за малко. Каква гадна града оцелих. Ужас. Това ще да е прекрасен гол за моят отбор. Ако не беше глупавата града. Така. Тичам така, дали ще вкарам? Какво ме блъскате, бе, бати, тираджиите? Решавам да шутирам. Това беше прекрасно. Така. И първото по време свърши. Аз мисля да изиграя два матча за малко по-дълго клипчето. Така. Сега. Центърът беше за Челси, както видяхте. И трябва да го спънем то циганин, за да се спре. Гути. Бе, ивати ръбистите. Моя инвалид не ще ратича. Нещо като мързеля. Да. Това беше добър удар на Диди Дрогба. Прекрасно! Центрира! Центриране! И това беше 2-0 вече за Реал Мадрид.
Както видяхте, ето този, който се въргаля по тревата вкара. Прекрасно изпълнение. Вижте центрирането, как прескочи вратарят. И беше освободен моят играч. И това беше прекрасно вкарване на гол в 62-та минута, мисля, че беше. Така, ето го пак този въглен. Се прави интересен. Давай. Гути. Решавам да минавам и не стана. Този трябва да се спре. Раул. Паска. Освободен. И това беше 3-0. Ето го. И този, не му знам името, Гути се изяви в 68 минута ли беше. Вижте прекрасен гол с левият му крак. В 74-та минута, извинете. Това беше прекрасно изпълнение на Раул. И ми заби компютъра. Съжалявам. Това беше тъч. Ще е за мен. Така, продължаваме. Айде да шутираме. Шутираме и това беше пропуск. Мислех, че ще е гол. Ето го този въглен, който не се вижда на терена. Вижте шутът, който прескочи градата. Петър Чех. Изпълнява. И... Айде, не. Атка. Топката е в мене. Центрирам, къде центрираме? Инвалид Мотон. Бати. Глупендера. Нищо, 3-0 за моят отбор. Така да видим дали ще мога да го... Не, няма да можем да го направим 4, защото времето ще ми свърши. Така. Но това пък как ме изволи. Бати му пак. Така. Сега, Лампард центрира. Това беше доста слабичко центриране. Ох, както видяхте, за малко ми вкарат, само я къде търчи. Айде, тук ще му теглим един шут. Да, това вратата му е 60 метра. Така, това вече е 91-та минута, сигурно вече. И сега ще приключи матчите. Ето и матчът приключи. Както видяхте, Челси бяха смазани от моят отбор с 3-0. Както виждате, Гути вкара в 75-та, Ван дер Варт в 62-та и Робен в 22-та минута. Сега ще изиграя още един матч. Ще изиграя още един матч и след това ще снимам на Майнкрафт. Така, започваме. Раул. Не, защо тръгнах сам? А така, това беше прекрасно. И ме смачках. Опа, то потърпеше. Това беше засада. Да, както виждате, да, наистина беше засада. Така. Извинете, че цъкам толкова по мишката, но просто ми заби компютърът. Мислех, че ми заби. Така. Опа, за малко. Раул. Тръгва и не става. Така както мисля да става. И направя това, трябва да му вземе топата. Ей, какви сте гадове, мръсни долни. Хайде. Отдолу ще има линк към сайта, в който си тегля FIFA 9 демо версията. Ще има линк към нея, за да може, ако искате и вие да се изтеглите. Ако
искате да играете така. Сега тръгваме и дали ще успеем да центрираме? Центриране, да, на другия отбор. Така. Топа футболист се прави. Не, ще ми вкара тук. Това беше прекрасно спасяване. Така. Лампард центрира. И това, опа, за малко ще е гол. Айде, вземи я, бе, пак. Гледай ги. Спъни го, Да, то тук 100 чернилки ме гонат. Както виждате, първото полувреме свърши и взе от момента. Второто полувреме започва. Да видим дали ще вкараме. Ако не вкараме, имаме вече 1-0 по резултат за мен. Иначе, защото нали миналата игра ги бих. Гути. Решавам да центри. Аз първо да центри да шутира. Но на него вратата му е малка. Петър Чех. Така. О, прекрасно! Дали ще има гол? Майко мила, кривак! Какъв пропуск беше това, просто вижте. Ужас. Сам. Така. Диди Дрогба дали ще шутира? Ужас, то като танк. То черен танк. Раул? Сам? Шутира? И това беше много пропуск. Да. Това скапано, но не може да шутира, има малка вратата. Извинете, че тук се смееме. И това беше прекрасно изпълнение на, мисля, че Робен. Да, на Робен. Прекрасно изпълнение и прекрасен гол. Поне един нормален. Поне един нормален, без крива гола. Така. Сега продължаваме да видим дали ще стане 2-0 за мен. Трябва този да му вземем топката, но няма да стане естествено. Ох, с малко. Добро центриране беше това от страна на Челси. Този циган трябва да пукне. Не ги път двамата се сритаха. Пати, не дърталците. Така. Айде бе. Гледай го, бе, не моля да играеш, бе. Тоест не, че той игра се казва. Бе. Прекрасно. Да! То ме фърли направо на земята, аз откат. Бати. Бендер. Центриране. И за малко. Сега на този циганин трябва да му се вземе топката. Не, няма да стане. Черния багер. Тъпи хора. Айде бе, вземи му я, бе. Айде, тегли му я. Гледай го, бе, той не му игра. Там го натискам той топката, бати въздухарката. Сега май ще свърши времето. И да.
Това беше от мен за сега. Ще има още епизоди на FIFA 9 в демо версията. Отдолу в описанието ще има линк към сайта, в който аз съм се изтеглил. Това беше от мен и чао!